И не виждам в твоя так. Не, ти ще ма настъпиш. Ой, вика, не. Обърни се така. Пасивата, И влизам в твоя так. Май. Си угаси там удобна. Ей, падна ми косата и падна. Не престана ли бе, че нямам коса вече? А, ти си я мокри дънките, бе, чук. Дънките ги намокри. Как ти е паднало имаш, бе? Ама странично, бе. То капе отгоре. Чекай. Че не мога фанеш така. Не, ама защото ме буташ за това. Бутам ли? Тия гумени бомби си логика. Ти не си толкова тежко, колко циците. Стигам те! Пода ми косата. Абе, сбори всичко. Абе, Не повече коса, какво ма беше? Ще си дам. Нямам. Абе, не може да дигнеш будата си вкараш по главата ти удолу, а? Могам. Дай да видим. Дай да видим. Ма ти не Дай трябва. да видим. Ти, Край ми я плащаш. без по-бърто положение трябва да правиш тия работи. Аз да ти плата. Ти ма навеждаш. Иска нещо да им правиш, ама... Ти не моли ми платиш, я къде се навеждам. Я стигна да видя как ще ти плата аз. Разбихте ме Бенай къщата. Дай да видим какво си. Банай, не мъсти ме мен, че ще бил. Бенай му отиде къщата. Чакай, сега ядва пак гепа. Не само аз да ти плащам. Да ти отвик, че почне да загре. Много ме решиш на уво. Чистите ли ме реша на уво. Чакай да дам гепа. Стига да! Я ми остави ръцете. Кажи честно, на кой ме решат циците? На ванилия. На ванилия. Значи правила кексове. Нали, байва са влюби, да знаеш. Правила кексове, щом миришат на ванилия. Мани са оттам. Представяш Мале, ма не са оттам, вика. байва, представяш удобно какво мириш. Отдолу сигурно мирише на кекс. На трендафиле днеска. Отнимат. Поне и малък гъза. Ама е такъв. Не гъзе. Това от страната Я пие ли да? Я вика, пия ли това? Защо го пиеш? Като ти ми навеждаш главата, я пие ли? Те го влез. Сега трелите утре. Това... Ако застава за боя, ще... Това страст, виж. Ето виж. Сега ще ти кажа. Виж. Сега да я ли? Тя ти ги дава пред... Я да съблечи тука. Чекай, ви че се дръпа, бе. Ще ти взема бомбите. Абе, със зъби. Гей, Айде със зъби. Спокойно, бе, не съм гей, бе. Не съм вика гей. Кой ме тебе? То не чува, не вижда. Абе, аз съм гей, бе. Абе, не ме удри, бе. Сата ми вика Падам ли? Гледай. Не го бима. Юлето! че Бенай И снима. музика ти Мани Бенай, ебал съм го Бенай. Шефа ми... Не дай да беш мъжа ми, бе, той ми е мъж, бе, ало! Къде ще ме понеш? Не дай да беш мъжа ми, бе, той ми е мъж. Абе, така дума. Така Чекай, дай дума. да видя. Ставаш. Дай, опа, ставаш. Тя ми набута в главата, плешивек от нея. Аз ви плешивек. Кичици да играем. Ти май не пушиш. Отказа ги сега преди малко. Пушим такива с жената, пушим. Те не да пушиш. Само като се напия, мога да изпуша тази черна кутия, ма след дъга стана, каквото има в кутията, околя в кошата, въобще ми. Я се извади от квартирата. Немам. Ти се параш чекни. Я му ги купува. Аз какво ще пушим тази вечер, бе? Повече нема взема. Тия раздели сме.
Дай. Ма аз вече няма пуши, то вече грам. Аз какво ще пуша? Не знам какво ще Ай, пуши. котката пуша. Аз какво ще пуши? Ай, котката пуши. Ама бена ми Виле, пуши. отвори малко ма. Срамита! Не. Кой те срам? Не. То дим как ще излиза? А това прозрачен може се отвори. Кучетата ще влязат. Кучето вика ще влезе. И плъхове и мишки. Рано може да диша. Аре, ей! Войска се родина. Моля да бех на твоето место, брат, какво ще да правя? Ти кога дойде на мен на 50 години ще ти кажа. А ти Жената си ти на играе, ти не обръщаш внимание. Аз да не обръщам. Мале! Аз с теб говоря, не я виждам. Еш! Да, папа, с главата. Знаеш какво съм направил? Ще съм ga там до шега и всичко вече да става. Утре Аз сте съм вкарани на в интернет, не знам. А я като я нападна, я като я нападна на циците, тя ми беше. Но ти по-лекичко ти изведнъж скачаш, ставаш и скачаш направо. По-лекичко По-лекичко. като пресенце. Заложи я малко вече. С 2 стъпки я заложи и я Аз съблечи. съм по-стари човек. Бима майка. По-малките знаят от по-големите, ясно ли ти е? Само с 2 стъпки така я скърши и това. Маненките сега се раждат с образование. Ей, С висшо. Томи шеф. С висшо образование се раждат маненките. Какво и више, бе? Големите пасти Томи дадат. шеф ще го еба в устата и него. И представяш, че дет сега се раждат са по 2-3 години. Да. А, На колегата момчето на 3 Ева. години. В интернет всичко, влиза си, Google написка и игри. Знам. Пуска ти всичко. Моята племеничка на 5 години и А. влиза в компютъра да себе мамата. дай да не ме настъпиш. Тупа е малко, тупа е благодарете. Бе. Добре, че ме не слушат, Абе, добре, че жената не слуша, какво приказва. Ще сръя, ако някой друга, бре. Той тук прави такова камера. Снима. Ти гледай цигарата, гледай цигарата. А какво да Гледай цигарата, утре ще викаш, не, гледам. какво опуснах аз? Малки, я гледам, аз съм провинция. Айде се, стани малко така. Гледам да не ме настъпи. Гаса го веднага да не гледай. А, така. Гледам да пици. не ме настъпиш бутиш. Ей, Да, пак между папушка. краката. Ти защо имаш коса, бе? Аз ли? Знаеш ли що? Некой караулите да одиш между краката. Защото ги вижда и в двете дупки, И в двете дупки ги И вижда. заради това ли имаш коса? Да. Аз за... Нали скациците, бе, цуни ги, Искам, бе! Аре, бе, тя че! Ръпай, Да стълувай! не ми виждат на ванилия! Ай, ще ги скъсам. Дайде де! А ти защо И избегал? чезър тук, чезър! Нали миришеха на ванилия, какво стана? Така, бе. Чакай, леко е. Полекичка, бе, чек, За полекичка, по-душа бе! на какво ме реши? И ваниля. Ти какво парфюм си купил? Ваниля? Нямам и по-хубава ванилия. Ево. Вика без коса останах, вика. Отлиза, бе! То, бега, бе, чек, бега, направо ме разочаровал си. Много плашите. Заключил пансион да пратят там да виж аз какво ще правя. Не, заключил пансион. Взима се. Кой заключи? Пансион е то там стои. Тая прата само за... Ма той се отказва, човек. Не съм се отказал. Ето, айде де! Ама искам да поживея после. Добре, бе, човек, това на колко Ето иска. Ама искате! Ама после нема поживея пред хората. Ма тя ще го върне после, бе, човек. Абе пред хората ли ще го прави? Ми, Сега отиваме от татика и я скъсам от теб.
Максимално така може да... Бас, свърши. Ще скъса ми контекст. Ти бъдеш